Мога ти сега ден да си купим самолет двамата. Възможно Аз ще снимам. си вземам един сладолетна клечка, нали? Айде! Почивчите, сега ще хапнем самолет с онай. Отиваме да си купуваме бако сладолетна клечка. Хайде. Момчета, сега се връщат. Абе, те нещо искаха гълъбчета да ядат, бе. Ай, брат, що бе? Тук да изпускаме въжето, ла. Е, тук. Къде сте сладоледи? Абе, какво би снимаш тук на полата, бе? Какъв ще вземе? Ако искаш взем по един, тия. Тия са същи как гел. Е, да, ама тия са без шоколад. Добре да вземем от тия. Фамилията. Това са от тия, където ядохме преди малко. Дай ми то с мен. Да, много мляко би. Хай, аз може да четем. И една фанта. Каква фанта? Няма смисъл. Абе, стига си ма снимал в на колата, бе. Хай, колко си? Сол. И после да мираш да ми купуваш Едно Мерилин Сол. един вачер на глобус. Да. А моята приятелка само отзад нещото и става лошо и почва да бъдеш. Абе, кажи тази толкова шашев. Аз няма седа уния да ме гледам. Сега само по полата ще ме снимат. И какво са почивка? Да хапнем. Ма гледам, взимаш добри пари, може да си позволи сладолед. Така ли бе? 15 лева. То сладоледът ти е 12. Аз бе, това бе. Какво? По 4. По 4 сладоледа ядеш. Не стигат ли ти за деня? Апа, стига. Цигарките са ми в малко, ама... Аз пушим тютюн. Свива си цигарки. Не си свивам, направо си ги правя на сима машинка. Аз мисля, да правя 10 тютюна. А що си толкова шаш? Не знам. Апа, ако знаеш на моята машинка какъв е луд, мале, Колко е луд? ако е луд, е луд. Абе, не момчета изкаха нещо пилешко, виж тук какво гълъби има, бе. Абе, що си каза толкова шашев? Кой бе? Не. Абе, да се ебат, не. Ница мина парите, ница мина заплатата, ница мина нищо. Прав си. Добре, да спей нещо, изфери там и се пръгнеш. Да се забавляваме в почивката. Ако кученце подари, красиво бехо пухкаво.
Чудото остана само, като мене същото. Малко кученце спомня. Така бе, брат ми. Аз сам ти ме караш да се смеем. Давай, пей. Не продължай. Хаbibi, пиши добре, забиват те, храниш ли те. Аз сам ти ме пресмеш. Пей, бе. И ме казваш да пеем. Пей, много хубава песничка. Хаbibi, пиши добре, забиват ли те, храниш ли те, защото аз не по дяволите. I love you, бе. Хаbibi. Аз знам една друга песен. Дава, нали някаква друга ми пееше тук тия дни, дето пред жена си мога не я пееше или как беше? Как беше? Как беше, бе? Хай измисли, я пееш ми я по този ден. Таз на джабаката ли, бе? Абе, аз си ги не помним вече. Беше... Нещо подопето. Пращам ти биячи. Нещо... Нещо тази песен не става. Аз знам друга. Ама то другия солет май е по-хубав. От то. Шоколадове. Това е по-хубаво. Бе, ще да ти кажем един вид. Да, Две гълъбчета се срещат. да. Единия пита къде е баща си, бе? Другия вика аз. Но твоя баща къде е, бе? В ракет? Ха-ха-ха-ха! Ханчи, бе, диле. О, те, колегите. О, соски. Аз друго не знам, освен соски. Бокачка, бе. Как е горе? Как е да работиш 600 човек? Добре, ще го запишем на надпис. Добре, тия до само се кефиха там. Искаха ме фотографа, ама аз не им да питам. Искаха му фотографии. Жена е там. Беше се спряла. Можеше да минеш е така, като от Мерлин го дах един. Бе, моля ми се му купа един ваучер, ама аз го не разбирам. Какъв ваучер искаш? Искам един вечер на Глобус, той не ми разбира, бе. На какво? Хай, на Глобус. И мога да е така, минеш и кажеш кой има да е. А каква фанта искаш? Искаш ваучер на Глобус, а фанта? Фанта е на фанта, няма смисъл. Няма смисъл. Добре. Ай, продължай с песенската. Хабиби, пиш ли добре, любиват ли те? А ти какво правиш това фенерче? Ми свята си тук. Его и другия. Къде се е съсипал? Бешал. От тук. Ай, сега с тебе така ми говорите на френски, не ми говорите на френски. Сега ще ме снимат под колата. Ей, какъв си майнак? Къв съм? Майнак? Хай под колата ме снимат, бе! Ай сега си... Аз дигни пак ръката му. Ама и двата нагоре. Стига сега, искаш да ме видиш шутката. Айде да се смее човека, виж колко яко изглежда. Айде да. Айде, притежва. Абе, стига ще ми сега видиш шутката, бе. Айде, дига. Ама аз имам комбелизъм. Не знам, аз се не издържам. За магазин се дава за 300 магазина, бе. Дай за 300 лева, аз по-опит, извинявам. Какво ще правим? Бос. Ай, мале, Това пълна човек, не му пука. А това който човек не му пука след това. То така трябва. Гледай, си не го гледа, всички го гледа цяло на ден. кой бе? Така трябва. И фарти с ръка.
Искаш и да се събим към Белизър. Не можеш. Една лялка от дома. Можеш да правиш лицеви опори. Може, да? Да. Ама ще заведи минджата. Хаста и бада кивинче. Хайде бе, мала. Хай, той къде отива бе? Ей, затворнико. Ама той има право да затвориш да го стига. Става коса да се стрижи бе. Добре, вземи гащери, дори така става стига на коса. Една лялка от Добрич участвава там на очаквано обратно. Ето правим тебе актьор. Участваш в уникален филм. Не очаквано обратно. Разкази се на очаквано край. Някакъв нинча. Вече ще работи. На там има чашки, аз сипам кол. Да ви почерпим, че днеска ни се окоти маймунка. Просто още една ме може. Човека на кола. Я държ бе. Може си вземи чашка. Държ чашка, сега ще може. Айде, че букало съм неща валя от тия вали моро къде. Да. Айде, че съм главен, нали? То може и монел букатъра. Букало на кратко. Окоти ми се маймунката, днеска я за това черпим с лимонада. Да. Мерси. Да ми е жива и здрава, голема да ми порасне, за година още едно да ми роди. Ще ми жаби. Я така бе, я. Я така, защото днеска ми се окоти маймунката ми. Да. Апката е. Айде. Какво прави? Айде, стига жена, бе. Аре, дей сте! Абе, дъжди се окоти маймунката, бе. Още една. Окоти ми се маймунката, днеска трябва да черпим. Черпим с лимонада, защото моето... Абе, моля те опъна един път. Искаш и аз да те опънем един път, да видиш как. Я? Чакай, Ама фани ме отпред, не ме лови отзад. Фани ме мува. Фани се ревичока, да видиш това ревичок. Ево, ние там се покаха от смик. Той тук нали са лега, препадава. Може да се спя там да веда. Мога после. Останаха тия чувари от коридора, аз викам да ги погнем до 5 часа и се махаме, няма смисъл. Той вика, дойде и каза, че ще останат и за утре. Така аз като гледам, то ще остане за утре, не мога да приключиш. Ай, има Какво вятър. слагал, бе, че Хай, бил ни гледай. слагал. Ай, Ключ, аз има какво- вятър, има вятър, гледай. Може после да кажа. Кой каквото има да даде най-вече пари. И аз толкова така съм, такова. Айде те. Сериозно, какво правим? Добре, бе, пиеме количка, продължаваме. Лекичко, каквото остане за утре. То останаха малко, не ми се вярва, че е за утре. Той каза, че според него ще остане. Той кога го е казал? Сега последен път като дойде. Последния път като дойде, взе чувалите и се изнесе. Не, той аз бе горе. Нали вие почивахте? Ай, братчетата ми, ще дете. Камо са вее рък. Вятър остана. Аба, ай така, че са горе, бе, ей, свиньо. Махнете, че тази кола не е наша. Я така, че горе да видиш какво прави. Не карат много там. Аре, ние сме долу топ. Ние сме долу топ. Не искаме горе вече. Абе, се качим ние малко. Малко разнообразие така, защото писва на едните, на другите.